Return to sender. Доста добре. Здравейте, пичери. Точно излязахме от Недъра. Имаме лична бой в портала, но това не ни интересува. Както видяхме, получих Return to sender. Моя любим ачивмент в играта. А сега се върнахме с доста кварц, който ще използваме, за да оползотворим нашия последен диамант и да си направим левел 3 с енчантната лопата. Левел 3 с енчантната лопата съответно ни е необходима поради следната причина. Миналия епизод се здобихме с Villager Breeding Cell. За да е функционален този Villager Breeding Cell обаче, ние се нуждаеме от някакъв начин да транспортираме вилиджерите вътре в самата система. Това се случва по един много интересен начин, който сега ще видите. Само да си оставя тези нови неща. Още малко кварц, винаги е хубаво да имаме кварц. Още малко глостон. Тези буквуци тук. И левел 3 са в лопата. Надяваме се просто на Efficiency 4 and Breaking 3. Получаваме Fortune 2 за 30 нива. Fortune 2 лопата за 30 левел. Вау! Това е сигурно най-лошия енчант за лопата, който мога да изкарам. И няма храна. Нямам ли лава бъки? Нямам лава бъки. Добре. Ще поработя малко по въпросния Villager Breeding Cell и ще го обезопася и ще направя системата, по която ще придвижваме виллиджерите. Ще ни трябват ето тези неща за целта. И ще се видим, когато е готов. И така, Villager Breeding Cell, както виждаме, вече имаме около 50 виллиджера. Между 40 и 50 вилиджера, трудно ми е да преценя. Но работи безотказно. Малките вилиджери порастват. Аз в момента съм оставил Breeding Cell просто да работи. Без да пуска малките вилиджери на свобода. Обаче сега ще ти кажа какво се случва. Вилиджерите. Щом отворя ето това блокче тук. Малките вилиджери падат. Не искам да падат. Малките вилиджери падат. И те искат да седят при родителите. Тоест водата ги почва от тук, хоп, и ги избутва. И ги избутва до очаг до мястото, където съм оставил майнкартовете. Така че вилиджерите да стигат до там. Ето тук. И когато малките вилиджери, които са паднали през водата, пораснат, те не се виждат тук, защото са по-натам. Когато те пораснат, падат директно в тази част. Да, приятно, малките вилиджери, които пораснат, няма да могат да седат. Точно както мен, аз не мога да седа тук. И водата ги избутва додолу, където падат в майнкартовете. И аз ще се събирам лайбрериените, които мисля да фармя. Като отнема адски много време, между другото. Става много бавно това сноубоване на вилиджерите, но щом събера няколко лайбрериена, ще започнем да трейдваме с тях. Междувременно аз ще разходя единият. Аз бях АФК, между другото, до сега. А ето къде е отишъл този. Той просто не е паднал в майнкарта. Да, така ще отида да посъбера малко емералди. И... Надявам се да събера емералди, защото би било добре да събера. Ще бъде доста от полза. И ще се върнем да довършим сагата с селендорите. Хей, отивам на север и чувам зомбите и си викам: хей, тук със сигурност има нещо наредно. И оп,
почено на повърхността. Дънджън! Зомби дънджън, който между другото се надявах да си намеря. Говорим се, че има втори дънджън, бе председател. Беше да е доста готин. Но не. Само един зомби дънджън, я да видим. Малко интересен така. О, Diamond Horse Armor. Добре, това е хубаво. Кофи. Искам кофи със сигурност, дисковете ги искам. Blast Protection 4, Sharpness 3 и 3 name tag-а. Добре, доволен съм. Харесвам тези честове. Ага. Дали ще записвам координатите на този зомби дънжен? Той е много лесен за намиране. Аз по всяко време мога да се върна. Ще събера Mossy Cobblestone и ще се видим, като стигна Extreme Hill-овете. Ето там е зомби дънжен, ето там са нашите Extreme Hill-ове, мисля, че. Да, това са Extreme Hill-овете, където ще влезем да кернем за емералди. И надявам се малко диаманти, защото имам Fortune 3 пик вече. Нямам това удоволствие да имам диаманти. Имам точно 0 диаманта. Естествено имам този невероятен Diamond Shovel Fortune 2. Той е безполезен. Но тази книга е хубава. Sharpness 3, това е Sharpness 4. Може да направим някаква схема. Така, намираме се в Extreme Hills. Едно от местата, където има емералди. И мисля да събирам със сигурност кол. Защото няма много кол. Опет, аз с Fortune 3 пика играм, както казах преди това, съвсем друга игра. Но няма да ви развеждам с скейлинга. Вероятно ще запиша може би 2 епизода в момента, просто защото имам толкова много неща да свърша. Не знам дали ще се събера в един епизод. Предпочитам да се събера в един епизод, честно казано, защото скоро ще пуснат мултиплеер сервера. И като започна да играя в мултиплеер сервера, ще играя много по-рядко в синглплеер. И колкото повече неща отметнем тук за по-малко време, толкова по-интересно ще стане за напред. Така че най-вероятно ще се опитам да го направя един епизод. Ако не мога да го направя един епизод, ще е два, голяма работа. Трябва и по някакъв начин да се съберем с инвентара. Това няма да е проблем. Имаме много излишни неща в себе си. Трябва да напълним кофата си с вода. Даже нямаме кофа с вода. Оп, фейл. И ще се видиме като съм под земята или като съм излязъл вече най-вероятно. Най-накрая моите първи майншафтове в сервера. Най-накрая намерих майншафта. Толкова време си търса майншафтове. Искам да взема толкова много неща от тези майншафтове и няма да имам място, ще трябва да измисля някакъв начин. Вау! Unbreaking 3, Feather Falling 4. Бутуш? Не! Книга! Не-ре-ал-но! Това е една от най-яките книги, които съм виждал в игра. Определено е за бутуш обаче. И така, пичи, нашия Кевин Грън приключи. Доста успешно, 37 левел сме. Това са общо взето всички ценни неща, с които се здобихме. Въглища, редстоун, лапис. Така и не слязахме до Diamond Level, те 4 диаманта са само от честове, двете книжки и неща. Тук взимаме седлата, които намерихме. Diamond Horse Armor, трите name tag-а, общо взето този диск го предпочитам. Взимаме на тази разходка всичко ценно. Тук имаме още неща, които искаме да вземем. Искаше ми се в тези майншафтове някакси да се здобия с малко повече стринг, но общо взето си ме мързеше да събирам стринг. Ще се ориентирам как да се върна и още веднъж ще сляза долу. И така, върнахме успешно всичко в базата. Ще оползотворим нашите 37 нива и се чуя дали да не енчант на лък или книга. Мисля, че ще е книга. Книгите са хубави. Protection 3 екстра с другата книга. Имаме вече Protection 4 на нещо Diamond. Така че до тук нямаме слаба книга. Много съм доволен. Екстра сме. И ще се включа с вас, когато успея да намеря и да наредя в тези колички тук няколко бройки Librarian Villager-и, за да почнем да трейдваме с тях, защото е много важно да почнем да трейдваме с тях. Така, здобихме се с няколко Librarian-а.
това е нечовешка трудна работа. Лазим ми по нервите жестоко. Просто не мога да си представите, имам още един, който не мога да фана, понеже поради някаква причина не падат в количките, явно са ги променили. Имаме 4 лайбрериана. Ще им отключа всички трейдове и ще видим дали има някой перфектен. Дори не съм сигурен дали ще мога да им отключа всички трейдове. Това е голям проблем и трябва да си направя Sugarcane Ферма задължително, защото те искат постоянно книжки и такива неща. Като им отключа трейдовете, ако намеря перфектен вилиджър, ще се видим отново. И така, минаха. Повече от всъщност 40 часа. Къде е това? Player, Hostile Creatures, Friendly Creatures. Минаха повече от 40 часа, откакто казах, че ще отключа трейдовете на вилиджерите и честно казано не очаквах да е чак толкова трудно. Но се поиграх доста с тях, дисейбълнах клетката, която ги спамва, защото станаха страшно много. Имам още около 170 вилиджера, с които не съм се занимавал. Тук стават сложни схеми с релсите. Но общо взето се оправих с най-трудната част, почти изцяло използвайки шугаркейнове. И ето този печага тук, който трейдва хартия, 28 хартия за Emerald. Обаче това не му е последния трейд, т.е. веднага, щом изчерпаме този трейд, ние трябва да направим последния му трейд, който е книжка за Emerald. Така че направих малко книжки. Те поне се копират вече и става доста бързо с копирането и когато са еднакви книжки стакват до 16. Така че благодарение на многото шугаркейнове, които видяхте там и в видеото с приказките, което между другото беше заснето по средата между началото, когато започнах да заснемам този епизод, който направо трябваше да си излезе на време. Да се сега. Ушки ми имам звук, ама не го чувам. Все още не го чувам. Какво? Блокс, френд. Деп, не знам защо не чувам как ходя. Това... аз съм friendly creature. Разбирам. Аз съм... Ясно, аз съм friendly creature. Много глупаво измислено. Така както и да. Успях да... общо взето много се играх с вилиджерите. Страшно много. С този ремонт, който правиме. И в този епизод, в времето, което остава, ще ви покажа какво може да вземем от тези вилиджери. Може да вземем безумно много неща от тях. Имам адски много емералди сторнати. Обаче те постоянно се въртят, така че не е проблем. Имам още един чест с хартия. Мисля, че в този чест тук имам още книжки. Да, имам още книжки, с които можем да таковаме. Само че мисля, че почти не ми останаха пера и инксакове. Ще трябва да идаме за инксакове. Трябва да си направим лутинг меч, тъй като един от лайбрерианите ни даваше книжки. Лайбрерианите използваме освен за да взимаме емералди от тях с буктрейда и за да въртиме книжките. Енчантнатите книжки. Много от лайбрерианите имат енчантнати книги. Примерно този за 53 емералди книга ни дава Feather Falling 4. Имаме... да видим какви други книжки имаме. Тук за 36 емералди имаме Bane of Atropots. Тук имаме за 13 емералда Blast Protection 2. Това е най-тъпия вилиджер. Първият му трейд се заключи и не може да се такова. Мисля да го убия. Просто защото ми е изцяло безполезен. Този вилиджер ни дава нокбак 2. Един от тези беше много силен. Ето този е много силният. След малко... и това му е последният трейд, което е най-хубавото. Ще ви покажа каква е тази книга. Този ли беше бъгъв? Този ни дава Efficiency 1 и съм събрал доста Efficiency 1 книжки, които ще направим на Efficiency много. Този ни дава Protection 1, които също трябва да изфармяме доста, само че не съм си играл да ги фармя. Другия вилиджер, от който взимам много емералди, ето този. Ето му го Paper Trader за 31. Всъщност открих този първо и това е последният му трейд, пънчено книга. Виждате, имам доста пънчено книги.
защото трейдвах с него. С книгите се здобивам, като купувам букшелф от вилиджера и го чупя. Ми дава три книги. И сега, ето този вилиджер. Има страхотна книга за последен трейд. Silk Touch 1. Имаме... превъртяхме играта, имаме толкова много Silk Touch книги, а преди Silk Touch даваше Looking 2. Тези Looking 2 книжки, две от тях правят Looking 3, т.е. ние имаме общо взето безкрай Looking и безкрай Silk Touch, което направо превъртаме играта. Голяма част, а сега ще ви покажа Blacksmith-ите. Имаме два Blacksmith-а, които са идеални. Просто са всичко, което мога да поискам. Този Blacksmith ни дава лопата, дава ни панталонки, армор и последният му трейд са емералди за нещо. Единственият трейд на Blacksmith-а, който не искаш да имаш последен, е злато за емералди. Така че тук имаме панталонки и Diamond Armory. И Diamond лопата. А пък другия Blacksmith ни дава каска, Diamond каска и последния му трейд са Diamond бутушки, а междувременно имаме лопата, меч и брадва. Единственото Diamond нещо, което не можем да взимаме от вилиджерите, е пикакс. И това е голям проблем, между другото, но предполагам, че ще си намеря още Blacksmith. Така че всичко ще е наред. Фреймрейт дропове. Това са тези вилиджерите с престилките, това са бъчерите. Те ни дават ледър брони и храна. Фармих храна като обезумял и трябва да си направя фермички, за да изфарма тези пичове. Общо взето, хубавото име, че имаме храна за винаги. Този бъчър ни даваше туники само. И мисля, че нататък да, трейдовете не можех да ги отключа, понеже нямам с какво. Имах още един бъчър там, безинтересен. Но тези пристите, те са хубави. От тук може да взимаме enchanting bottle и ето този. Този енчант е страхотен. Fire Aspect Sharpness 1 означава, че можем да убиваме неща и да ги тарашиме с... директно да печеме месото. Въпреки, че след това открих онзи вилиджер с месата, така че сме екстра. Имаме Unbreaking 1 Diamond Chestplate, което не е лошо, което е много хубаво даже, при положение, че имаме безплатни честове. И последния му трейд е Glowstone. Което е окей. Okay. Което означава, че с 4 такива Unbreaking 1 chestplate, които са ни безплатни, можем да си направим Unbreaking 3 Diamond chestplate и да му сложим, да речем, Protection 4 книга и ще имаме Unbreaking 3 Protection 4 chestplate, което е страхотно. Тук съм ги правил тези неща, за да отключа трейдовете. Този прист. Silk Touch 1 брадва. Отново страхотно. Unbreaking 3 Pickaxe Enchant. И последния му трейд е Glowstone, което е хубаво. Тук съм си правил трейдовете, за да ги отключа. Този прист, мисля, че бях спрял. Да, понеже нямам Diamond пикаксове, не мога да ги продължа. Повечето ми присти спират на енчант на Diamond пикакс. Това е Breaking 1 брадва, Breaking 2 пик. И спираме на Silk Touch 1, Efficiency 2 пикакс. Енчантите им са страхотни. Наистина са нечовешки, много съм щастлив и тук също спираме на пикакса. На Diamond Pickaxe с Efficiency 2. Вилиджерите, в момента в който започнем да ги фармиме, необходимостта ни от диаманти ще се изчерпа до там, за да отключваме трейдовете на Blacksmith-овете. Ето тези, Diamond трейдовете. Това е. Общо взето, казвам общо взето прекалено много. И го знам и продължавам да го правя. Наистина превъртяхме играта. От тук нататък всичко, от което имаме нужда, от към брони, от към оръжия, от към енчанти, ще си го набаваме от тези добри вилиджери, които никога няма да избягат от тук. А следващият епизод няма да... Ще ви кажа какво ще правим. Аз ще го запиша сега веднага. Следващият епизод ще... направим автоматична sugarcane ферма. Понеже шугаркейновете са нещо много необходимо за вилиджер трейдовете, понеже те са най-евтиния начин ние да се здобиваме с емералди. А това да се здобиваме с емералди е фундаментално за това да може да трейдваме с вилиджери. Инвентара ми е... О, колко съм глупав.
понякога се очудвам как мога да бъда толкова тъп. Но искам да изчистя всичките дъртени вълдинията. И ги сложа в честа. За да започна сега веднага. В следващия епизод. Срежа на Sugarcane Fermата. Аз пак няма да го направя цялото нещо на камера. Просто защото е... Повтаря се, не е интересно за гледане. Аз, освен че искам да напредвам в играта, което в синглплеер е доста безсмислено. Искам и да ви забавлявам по някакъв начин. Определено не е забавно да гледате как правя един трейд и дам 10 емералда за компас 5 пъти, докато ми се отключи следващия трейд. И как псувам каруцарски и някакви други такива безинтересни неща. Затова се опитвам да ви показвам само интересните случки, като например да ви покажа един дъбъл чест с силката на книги. Вилиджерите е много, много силно нещо. Много малко хора го осъзнават, колко необходими са те за достигането на всяка цяло в играта. Защото вилиджерите са това, което ти ограничава безкрайно много от всичко. Защо си хвърлих меча? Благодаря, игра. Исках да хвърля сидовете, за да си събирам шугъркейновете на спокойствие. И да ги слагам в този чест, където те ще бъдат направени на хартия. За да може тази хартия да бъде направена част от нея на книжки, които аз ще напиша. Или ще копирам, ще разпечатам от другата книга. А да видим новия лък, който изкарахме от фишинга. Аз съм страхотен. Това пак много бързо дойде до мен. Това е епизода за сега. Знам, че епизодите напоследък са малко по-кратки, обаче откакто се занимавам с тези лидери, интересните неща, които мога си заслужава да ви показвам, са силно ограничени. Просто заради целият този трайнди процес на трейдването с вилидерите. Моят съвет е, ако играете адекватен сървайвал, мултиплеер сървъри, сървайвал адекватен сървър, имам предвид такъв, в който... Whitelisted сървър, в който не играе Гошко от Столипиново, ами си играят нормални хора, които наистина искат да играят играта така, както играта е предвидена да бъде играна. Да се занимавате с вилиджери, защото ползите много надвишават работата. И самата идея, че могат да се фармат книги така. И не само книги, емералди, е много силна, защото тези емералди после задвижват бикани и какво ли още не. Вилиджер трейдовете дават всичко най-ценно в играта и обезсмислят диаманта изцяло, като стока. Така че това е епизода за сега. Ще го кача много късно вечерта. Другият епизод ще кача утре. Най-вероятно аз ще го довърша, ще го започна сега. Часа в момента е някъде около полунощ, предполагам. До сега играхме League of Legends, спряхме да играем League of Legends и това беше епизода от мен. Ще се видиме веднага за мен, след много време за вас, за пръв път. Чао, чао!